Здравейте хора, аз съм Крис и това е един клип, който ще го нарека хейт или по-точно хората, които ме мразят. Тъй, че като не мога да покажа коментарите върху клипа ми, ще ви кажа направо да видите колко ужасно ме хейтват и ме обиждат и викат, че ме наебат и така нататък. Така. Даниелов ми коментира клипа. Мане колко си жалък. Вторя Скейм, Съка Гейм, Торито и Гошо ми коментираха клипа. Идиот си бе! Майко мила лапедурник, откажи се, моля те, заради такива като теб YouTube умира. Абе, ти си голям педал, да ти го начукам Крис или там както се казваш. Виждате ли? Написах на един клип, че става един рапър и имам общо 43 коментара. Ще ги прочита. Стефан Стефанов, тапанар си ти. Като е толкова лесно, ай да ти бе келеш. И аз написах, пак ли ти бе, лайнар такъв, спри се бе. Той написа, аз отговарям на твоя тъп коментар. Като мислиш по-добре, тогава се подигравай. И аз написах, спри да ме обиждаш чуди, и той написа, ой, и той написал, бърках се! Ой, ще нарежа дриш на 9 годишен. Знаеш ли какво, махни си снимка на най-добрия кичист не отива на 9 годишен. Готово, аз написах и съм на 10. Един Крис Крос написа, и съм на 10. Ха-ха-ха, това ме уби. Че си недоразвито. Аз написах, тапанар ли съм? Той написа, ако нямаш нищо хубаво да кажеш, по-добре си да мълчиш, затова нищо няма да казвам, сам си прави изводи. Аз написах, добре. Тапака Тапаков ми написа към мене, лайненци, като не разбираш, не се обажда, е пишлемак. И аз написах, вече ще наричам крал Тапака на срам гащите. И Симона Лалева ми изпрати нещо към мене. Как може да травдиш, тук си го бъркала, Травдиш, че не става, че 42 не става, човек трябва да е глух, за да казва това, леле, ама верно си жалък. И аз написах, по-скоро ти си жалка. И папката просто ми написа, ти си жалка. Аз написах, тапанар смотан. Това написа си ти. Флайхак написа към мене. Ей, пишлемари, ходи си, пи мляко се, че ми писнал 10 годишни деца да хейтват, без да знаят нищо. Папката про 41 много як. Към Флайхак. Скрол, не може да прочита името, към мене. Малкият, като ти направиш нещо по-добро, може да изкараш 15 пъти по-бързо, 15 пъти по-смислени рими от на 4 тогава може да го редиш. И аз се питам, щом казваш, окей. Калоян Ганев към мене. Ей, пишко, вземи поръсни, спри да хейтваш, така е 10 годишно лапе. Много си отворен обаче. Кажи го на някой лице в лице, да те видим колко си смел. Ходи, чети книжка или излез рита и топка. И аз написах, какъв си ти бе Букук? Баща ми го написа това, по-скоро. Какъв си ти бе Букук? Аз съм бащата на детето на тебе. Много ли ти е голяма пишката да се отваряш така, няма да обиждаш детето ми, той не те е обидил. Да не ти направя главата мека, той само си е казал мнението. И той написа, Калоян Ганев към мене. Бати правописа. Фенинг Лоникс написа към мене. Виж какъв си катил.
който знае какво е катил, да напише в коментарите. Преди да говориш матка, приличаш на Сажда и Отлонко. Аз писах, какво бе тапак ти, какво си мислиш бе, абе, само една смоган, като пише другите не казват нищо, а? Папката просто написа, абе, мангал скапан, не облиза 42. Тайни клоникс написа, виста охо, ще е бъв си рака на недорасал. Вземи стани на сапуне, поне си полезен за нещо, мазен ром. И аз написах, аз не съм ром, просто 42 не ми харесва как пее. Това е вярно. И папката просто написа, влакни бе, буклук мизерен. И баща ми отново написа, пише ти бащата на детето, който ми пише, кой си ти да виждаш така едно рече, че се казва, не си аз голям. А ако си голям мъж, да се срещнем и тогава се опиташ да обиташ, дето ми говня мръсен, ще ти размажа тъпата тиква. И папката просто написа, бебе, не ти плотна компа, бах ти бебето, баща му пише в YouTube. И аз написах какво означава плотна. Папката просто че няма да имаш нет. Аз написах, не го прави. Няма защо приятелен, който може да го мързи. И вижте какво написа Тени Клонкс накрая. Аре бе, сирак, нека дойде баща ти и двамата, шава е бъв. Бе, Ромове, изказвай си мнението, но поне не обиждай човек, който е постигнал много повече от теб. Това беше от мен, дано да сте харесали клипа ми. Дано можете да помогнете. Не знам какво да направя вече. До скоро.